Тук с мен е първата книга от поредицата Семейство Адар, написана от Саманта Янг. Разказът се развива в уединението на шотландските планини и разглежда интригите, тайните и връзките на богатите и известните обитатели на имението Арднох. Главната героиня Робин Пенхалиган е полицайка, която се връща в родната си Шотландия след едно травматично събитие в Бостън. Тя се сблъсква с сложни отношения и мистерии в Арднох, включително и връзката си с баща й Мак Галбрайт. Робин разследва престъпленията, заплашващи семейство Адар и други обитатели на имението. И това довежда до среща с Лаклан Адар, бившата холивудска звезда и собственик на Арднох. Въпреки началната им враждебност, Робин и Лаклан се оказват привлечени един към друг и това привличане ги води към опасен път, преплетен с смъртоносни тайни и емоционални предизвикателства. С развитието на сюжета те осъзнават, че връзката им има повече от страстният аспект и се опитват да се справят с миналото си и с загадъчният враг, който ги застрашава. Тук с мен разглежда връзките, предизвикателствата и опасностите в богатите кръгове на известните личности, съчетавайки романтиката, интригата и тайните.